Тях е на малко органче в църквата в Чамс. Много стара църква. Отивам да го проверя дали има звук. Вау, тук някакво подземе има. Я да видим това пиано работи ли. Също. Те са електронни и трябва да се включат на ток, за да работи. Много интересно. Ето колко е малкичко. Точно като се има трава. Много стара църква. Много стара църква. Много красива. Вау! Вау! Тук горе. Тук също е много хубаво. Ето ме мен. Тук отгоре се вижда всичко също. Това е като място за папата. Бите кайне. Керцен Анцунген, данке. Сонс блайб ди кирхе гешлосен. Окей. Много красиво. Е, там горе бях. А, има още едно място горе. Стоп. Пак спираме на моето органче.